Продължава борбата с големия пожар, който избухна вчера на Пловдивското депо за битови отпадъци край Цалапица. Огнената стихия обхванала фронт между 15 и 20 декара от сметището. Горят тонове бокуци. Очаква се техниката да направи просеки, за да ограничи пламъците. За сега няма опасност за близките населени места. Черни облаци, черен дим има в района, като вятърът непрекъснато мени посоката си. В момента те се движат в посока Пловдив. Екоинспекцията разположи мобилна станция за анализиране на качеството на въздуха в близкия град Стамбулийски. Отчетени са завишени нива на фини прахови частици в района. В Пловдив се усеща задушливата миризма. Двете станции, които са стационарните, отчитат леко завишение. За това съм говорил и с директора на РЗИ и нашия апел към гражданите на Пловдив е да стоят на затворени помещения и в къщи, било то в къщи, било то на работа. Ако излизат навън и все още усещат тази задушлива миризма, да носят предпазни маски. Финни прахови частици 10 микрона са превишени при норма 50 микрограма на кубичен метър с 70 на каменица. В Тракия показваше 52,5.